Добър вечер на 25 ноември. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим основните акценти от първия работен ден. Общинската избирателна комисия в Панагюрище ще обжалва пред Върховния административен съд решението на Административен съд Пазарджик, с което бе обявен за недействителен изборът за общински съветници. Припомняме, че и община Панагюрище обжалва това решение на Пазарджишкия административен съд. Делото беше заведено по жалба на ДПС, в която се твърди, че в една от секциите в града 31 действителни бюлетини са отчетени като недействителни. Очен лекар ще преглежда в медицински център Панагюрище, който е част от МБАЛ Уни Хоспитал. Консултациите ще се извършват на 29 ноември и на 6 и 13 декември от 10 до 13 часа. Таксата, която ще заплащат децата до 18 години и пенсионерите, е 10 лева, за работещи 30 лева. Кабинетът осигури на 4 общини от Пазарджишка област общо 2 милиона лева. Средствата са за преодоляване на последствията от бедствия. Близо 500 хиляди лева са предвидени за възстановяване на участъци от уличната мрежа и за направата на нов водосток и подпорни стени в Стрелча. От 20 до 22 ноември иновативният екип на основно училище професор Марин Дринов бе на посещение в партньорското училище Свети Климент Охридски в Хасково. Мобилността се реализира благодарение на Националната програма «Иновации в действие». Програмата има за цел да подкрепи създаването на условия за пряк обмен и популяризиране на иновативните практики в полза на развитието и подобряването на постиженията на учениците. Мъжкият отбор на спортен клуб по тенис на маса с Реал Мадрид имаше силен уикенд. Състезателите на клуба взеха 4 победи от 4 срещи по време на турнира от републиканска група Южна България, който се проведе в зала Арена Сарел. Рекордните над 900 участника се събраха в зала Локомотив за седмия международен турнир по джудо, организиран от спортен клуб Локомотив София. Състезателите на спортен клуб Топалов завоюваха 3 златни, 3 сребърни и 7 бронзови отличия. С сребро и бронз се завърнаха и състезателите на спортен клуб Бойни спортове Панагюрище. Това беше по-важното от 25 ноември. Екипът на Панагюрска информационна агенция ви пожелава спокойна вечер.